Този материал е подходящ за деца от 2 до 4 години за познаване на цветовете и за сортиране. Изваждат се материалите от съда, от който са събрани всичките ресурси, необходими за изпълняване на това упражнение. Могат да се правят, разбира се, и вътре в съда, но малко по-трудно има да се наредат чашките и да видят всичките възможни цветове. Сега, първо назоваваме цветовете. После, хубаво е, между другото, такива подобни цветове да не стоят едно с друго, а да са коренно различните цветове, така, за да може да се да може малко по-визуално да се направи разпределението. Сега, това, което съм ползвала тук, са такива малки стикерчета с клечки и са с същите цветове като чашките. Сега трябва да поставим пеперутката. Сега научаваме имената, разбира се, на тези обекти, не само цветовете. Синята пеперутка, научаваме и синия цвет. Поставяме в синята чаша. Какво е това? Червена пеперуда или червеното цвете слагаме в червената чаша. Това упражнение също го правим и по следния начин. Търсим подобните неща, да речем, ето такива цветя имаме от различните цветове. Имаме едни гасенички, имаме едни... Ето сега, например, това цвете. Можем да ги сортираме по вид, а не по цвят. Значи, цветята са заедно, пеперутките са заедно, лилавата пеперутка с синята пеперутка. Имаме, мисля, че от гасеничките, от всичките възможни цветове на гасениците. Ето така. Бръмбърчета разни и какви ли не. Значи, така научаваме колко са това, 2, 4, 6 цвята и научаваме сортиране по цвят и по вид.